Здрасти, брат, това е най-малкото нещо, което съм очаквал да стане. В момента правя епизод от парка до пратера в Виена. Какво правя тук и въобще каква е връзката с интуицията? Давам направо. Преди една седмица започнах да комуникирам с един човек. Всъщност е по-добре да уточня, че е жена, за да няма конспирации и подозрения, че съм тръгнал по мъже и така нататък. Та да, много се вдъхнових нещо преди една седмица и на третия ден от нашата комуникация, между другото доста евтини бяха били, и си към въобще не ме интересува, понеже дамата живее тук, си казах, няма, пък идвам да видим. Хубаво е, че не я крипнах, не се ужаси в момента, в който изпратих снимка от летището тази сутрин. Независимо от това, аз още не съм я виждал. Единствено се доверявам в момента на интуицията си, на вътрешния си глас, че това е правилното нещо, което съм направил. И това, което ми се е случило в съзнанието, се случва изключително рядко в съзнанието на мъжете по принцип. Особено на нашата възраст, особено в това изобилие от жени наоколо, които са така склонни да се разделят с най-мило си много по-бързо от очакваното, така да се каже. И когато го споделих на други мои авери мъже, всички много се изкефиха, защото наистина тази емоция провокира в мен това да дойда, включително да направя епизод. Сега, евентуално и да се срещна с един човек, сега ако не ми вържете енкия, ще е супер, след малко трябва да я видя. Нелюбопитната част от клипа може да се приеме за това да ви кажа, че съм при някакъв литвиец в Airbnb, говорим си на развален руски, след което аз излязох от вкъщи, ядох два дюнера и така. И част от идеята за тези по-искрени епизоди в канала ми, където просто си говоря нещо, което ми се е случило и как съм възприел аз някакви събития в моя живот, с идеята не да се правя на някакъв мотивационен спикър, брато, защото аз не гледам своята аудитория като агне, което може да се дуи. Не копирам някакви мотивационни спикъри от Америка и да правя някакви приеми и да ви обяснявам как трябва да грабнеш момента и така нататък, за да после за да ви кажа. И между другото, да, моя семинар, който е еди колко си стотни лева, заповядай и те си го купите. Мисля, че един прост разговор като този би бил много по-полезен за всички. Чакайте само да изчистим кадъра тука. Какво е всъщност интуицията? Интуицията е моменталното разбиране на нещо. Ти нямаш нужда от второ мнение, ти просто го знаеш и никой не може да ти каже има ли, няма ли. Това е единствено и само вътре в теб. В този ред на мисли, мисля си, че вярата в интуицията е най-висшата форма на вяра в себе си. Пичове, откровено ви казвам, аз винаги до сега в живота си съм се доверявал на своята интуиция. Да, някой път, разбира се, е възможно абсолютно тя да те подведе, но ще разкажа малко по-късно в какви случаи и възможности. Дори това да се случи, аз не се чувствам зле от този факт. Напротив, аз съм даже дори малко щастлив в своята тъга, защото знам, че съм послушал това, което е било вътре в мен и няма кого да виня и да каже ти ми каза така, а пък оня ми каза иначе. Не върви. Та така, маняци, ще ви дам 8 причини, поради които е хубаво да вярвате на интуицията си. Помага ти да избегнеш нездравословни връзки и ситуации. Със сигурност до края на живота на човек много хора ще се изсипват в него и ще кажат кое е добро той да направи и кое не. Някои от тези хора ще идват с чисто егоистични подбуди, други хора ще идват, защото наистина ги касае и ги е грижа за теб. Но генерално ти няма как да разбереш кой е. Така че най-добре в този случай да дойде ред на интуицията. Тя със сигурност ще те отведе до там, докъдето е най-добре за теб. Със сигурност не е лесно да повярваш на интуицията си, особено когато всички обстоятелства някак те приканват ти винаги да вземеш по-лесното решение и по-лесната възможност генерално. Тя винаги изглежда по-добрата, но това се случва в съзнанието. Общо взето, интуицията можем да си я наречем, че си една пътеводна звезда в живота генерално. Чистата логика е скучна, казвам ви. Сега не изключвам, че логиката има своето приложение, но чистата логика са само правила. Да, човече, ако до края на живота си живееш в този коловоз, в който си в момента, ти ако не полудееш, ти сигурно не си нормален. Ти ще знаеш по тази логика какво ще се случи и след 10 години и между другото филма Trainspotting илюстрира това по един много по-краен и натуралистичен начин. Choose life, choose a job, choose a career, choose a family, choose a fucking big television, choose washing machines, cars, compact displays and electrical tin openers. Ей, така цял живот виждате как ние си мислим, че избираме нещо, ама всъщност ние фактически не го избираме, ние просто сме затънали в тази матрица и вече дори не си задаваме въпроса това, което избираме, правилното ли или не. Choose good health, low cholesterol and dental insurance. Choose fixed interest mortgage repayments. Абе, направо да си окажем правичката. Choose rotten away at the end of it all. Ако вашия живот изглежда така, убеден съм, че вече знаете, че не може така да се продължава. Просто трябва да използвате интуицията си и да разбутате така наречения цикъл. I chose not to choose life.
I chose something else. And the reasons? There are no reasons. Who needs reasons when you've got heroin? Тук е голям кочани. Тук, разбира се, на хероина трябва да погледне малко по-метафорично. Смея да твърдя, че комуникацията с този човек, така неустановено да го произнеса пак, ми действаше като наркотик и не съжалявам, че съм дошъл тук. Именно за това този клип е възможен. На трето място подчертавам, че съзнанието просто някога не е достатъчно. Като цяло съзнанието е винаги най-сигурният път, а то самото много ще се обиди, когато разбере, че ти можеш да го неглижираш. Като интуиция мога да отчета и факта, например, че в гимназията реших да стана актьор. Естествено, се появиха и базиците, защото татко е малко по-саркастичен. Така и бая си ме базикаше. Как ставаш актьор, човек? Как ще ставаш актьор, мой момче? Актьор къща не храни. Дай нещо сигурно. Еми да, най-вероятно тези хора, които са дали на нещо сигурно, в момента продават в нечий магазин и избъдват мечтите на някой друг. И не за друго, просто за да следваш интуицията си, трябва да имаш топки. На четвърто място, просто чувстваш, че в момента това е правилното нещо. Хората винаги са такива, че трябва да видят, за да повярват, да пипнат, за да почувстват. И сигурно звучи още по-странно да се довериш на нещо, което дори не е физическо. Никой не знае откъде идва това духовно вдъхновение, но в момента, в който то дойде, ти вече просто знаеш какво трябва да се направи. Тук обаче изсветвам лампичка за новите идеи. Да, те може да са интуитивни, но това въобще не е гарант, че интуиция. Колегата Алберт Айнщайн казва: нова идея идва внезапно и по интуитивен начин, но интуицията не е нищо друго, освен развръзката на предишен интелектуален опит. Или иначе казано, да преведа колегата Айнщайн, това, че ти хрумва нещо изведнъж, въобще не значи, че това е интуиция. Интуицията се оформя от твои предишни преживявания и твоя настоящ опит, който ти си успял да извлечеш от тях. Така че все пак помисли преди да купиш билет за Ница или Дряново. Впрочем, този инстинкт за това да усетиш кое е правилното нещо ми се появи много силно на два пъти миналата година, когато направих така две доста сериозни раздели за мен, с сезонната си работа в Ибиса след 4 лета, както и с работата ми от 2 години и половина като барман по нощни клубове. В момента, в който усетиш, че едно нещо се е изчерпило, дойде ли този инстинкт, който ти казва да вървиш напред, ти просто трябва да му се довериш. И ако си твърде сантиментален и ако много се страхуваш да погледнеш напред, защото все пак неизвестното е страшно някой път, нищо няма стане. Тук колежката Опра Уинфри, голямата американска водеща, казва, и че той заваля вече. I've moved my whole life on instinct, you know. I feel like now it's time to let the show go. I feel like it's time to move on because I've grown as much as I can grow. When I've grown as much as I can grow in a space, that's my instinct to move. So... Интуицията те свързва с всички нервни клетки в тялото. Всеки е изпитвал пеперуди в стомаха, ние го зовем вътрешно чувство, но всъщност това са милионите клетки, които се активизират. Всъщност това, което се случва, е наистина нашето подсъзнание, което изпраща някакви сигнали на самото тяло. И аз си мисля, че е много по-добре ти да вземаш решения с цялото си тяло, отколкото само със съзнанието. И още едно много важно правило. Колкото повече даваш така мегадан на интуицията да се изяви, колкото повече внимание и отделяш, толкова по-силна и по-мощна и точна ще стане тя. Не ви ли се е случило, например, запознавате се с нов човек и просто усещате, мато нищо не ви е направил още и усещате, че този човек не е за вас. Малко като Спайдърмен там на филмчето, дето му светваше нещо и той се оглеждаше и виждаше как след 2 секунди по-късно, нали, минава нещо, което е щяло да го убие. Нали, ама той е скочил по-рано. Та така, при по-голяма интуиция ще имате и по-голям инстинкт за самосъхранение, буквално. На шесто място слагам това, че интуицията показва силата ти. Възможно е твоето съзнание някой път да умира от тревожност, от объркване, от притеснение, а точно тогава твоето усещане, твоето вътрешно чувство ти казва, че ти всъщност можеш да се справиш. Ние просто обаче не му даваме възможност то да ни помогне в ситуации, защото ние просто сме свикнали да го потискаме максимално много. Защото като цяло ни се обяснява, че рационалността е винаги най-ценното от всичко. Ние съответно сме свикнали да вярваме само на мозъците си. Някой път обаче нашите мозъци са завладяни от негативни емоции, съответно това ни пречи да разсъждаваме трезво върху дадената ситуация.
ситуация. Съответно ни пречи в нашата способност да вярваме в себе си точно тогава. Така че следващия път, ако случайно си паниран или изплашен, пробвай да се довериш на интуицията си и остави малко съзнанието настрани. На седмо място бих казал, че интуицията тотално отваря света ти. Като цяло, много малко са нещата, които не можеш да направиш, когато се довериш на интуицията си, и така това може да ти даде буст по няколко направления. Кариера. Примерно, когато рискуваш кариерно и вярваш на вътрешния си глас, много рядко можеш да се объркаш. Да кажем, когато си направих канала, аз бях абсолютно убеден, че това наистина ще достигне под една или друга форма до хората. Както и да е. Интуицията винаги ми казва да кажем кой клип колко ще се гледа. Много рядко мога да се изненадам от някакъв различен развой и аз, правейки клипа, вече общо взето знам горе-долу кой колко би се гледал и кой колко не. Любов. Всеки може да ти даде съвет за това, всеки е минал през нещо, обаче всеки има различен път и ако послушаш абсолютно всички, това най-много да те обърка и да те забатачи. Ако случайно пък предъвкаш ситуацията, може и да си доста неавтентичен вследствие на това. Обаче ако си разбиеш сам главата, никой няма да ти е виновен и ще излезеш от ситуацията много по-бързо, дори да е тежка. Като цяло, само веднъж в живота си се вслушах в нечий друг съвет за жена и това е момента, в който аз си разкатах майката за 2 години. Пътуване. Страхът най-често ни възпира от това ние да се хвърлим в непознатото, да изпитаме някое ново място, нов град, да отидеш от малкия в големия град. Обаче преди да чуеш инстинкта си, който в крайна сметка съм убеден, че ще ти каже къде най-добре ти трябва да живееш, преди това трябва да си пътувал, да си опознавал и така. Аз, например, никога не съм имал съмнение, че ще живея в София и не защото обичам да дишам с противогаз, не защото обичам да гледам ремонта на ремонта на ремонта на ремонта на ремонта на ремонта на ремонта, а просто някак си там се чувствам полезен. И на 8-мо място най-хубавата причина, то е забавно. Като цяло наистина е много забавно. Някой път много се изненадваш, това ти дава един живец в ежедневието. Само да кажа, ако обратното на интуицията е логиката, в никакъв случай това не значи, че интуицията трябва да е нелогична. Тя може да ти покаже някой път много повече и да ти покаже нов креативен път, по който да научиш много повече от вече установения. Аз съм сигурен, че половината, които гледате в момента, сте с iPhone-и. Вижте какво казва Стив Джобс за интуицията през 2005 година в университета Станфорд в една от най-големите му речи. Don't let the noise of others' opinions drown out your own inner voice. And most important, have the courage to follow your heart and intuition. They somehow already know what you truly want to become. Главният изпълнителен директор на Apple, Тим Кук, няма по-различно мнение и все си мисля, че някакси е хубаво да му се доверим човека, като върти някакви милиарди реши. I don't think that you're born with a gut. I think you're the gut matures and gets better and better over time. The struggle that most people have, I think, is learning to listen to it, figuring out how to access it in some way. For me, though, what I found was that even though I'm an engineer and an analytical person at heart, the most important decisions I've made had nothing to do with any of that. Добре, връщам сега в частния случай да кажем, че това, което ми се случи на мен, ви се случва и на вас и утре така ви хрумва заради някой да отидете в Буенос Айрес или в Киев или в Шанхай или в Антарктида. Тук е моментът обаче не само да използвате вашата интуиция, а да вкарате и малко разум. Колегата Дрейк с малко повече по темата. I love my space, I love my work and I love my routine. And for me to break that for somebody, it would just have to be like a really special person that fits into that puzzle and that is supportive of the things I'm doing, that I get along with so much to the point that when we're separate, I'm feeling like I can't function properly without their presence. I have, you know, I'm the captain of a ship and I look behind me and I see a lot of people on board, you know, full steam ahead. That's just kind of how I have to keep rocking for right now. Hopefully I can find somebody that, you know, can just stand beside me at the wheel. And help me steer while we keep the journey going, as opposed to me having to pull over and stop because that person is getting seasick. Важно е да разчетете сигналите, за да си спестите пропиляно време и загубени мачове. Дали това ще си струва в по-дългосрочно отношение или е просто някаква смазваща моментна химия? Тук не знам, тук може, аз съм объркал, ще разбера. Така че хора, цъкнете един subscribe, моля, заради минусовите температури, заради това, че говорих тия глупости до този момент, тук на минус няколко градуса в Виена. Дано съм ви помогнал и да съм ви начертал няколко нови пътя, по които да стигнете до вашата интуиция. Цъкнете един лайк за обща култура. Споделете клипа на стената на някой
много забатачил си човек, който постоянно взема тъпи решения. Аз съм убеден, че имате поне един такъв човек в обкръжението. Че така, бред, аз вече трябва да ходя на среща, пожелайте ми успех. Ако пък нищо не излезе, аз съм си останал верен на себе си и съм направил така, както аз смятам и аз чувствам. За мен това е най-важното, каквото сабя покаже моят труд, твоят кеф.